Добър вечер! Утре над Западна България ще има повече облаци. Не е изключено на места и да превали. Иначе в останалата част от страната денят ще бъде слънчев. Минималните температури ще са между 13 и 21 градуса, през деня ще се качат до 30. Атмосферното налягане ще бъде близко до средното за месеца. Край морето ще бъде слънчево, временни увеличения на облачността ще има по южното крайбрежие, но ще е без валежи. Максималните температури ще бъдат между 24 и 26 градуса. След обядът масивите от Западна България ще превали. Ще духа до умерен вятър от юг-югозапад. Максималната температура на 1200 метра ще е около 18, а на 2000 метра 11 градуса. Над северозападните райони от Балканския полуостров ще бъде облачно и дъждовно, като валежите ще са значителни. В следобедните часове краткотраен дъжд ще превали в централните и южните райони на Балканите. Валежи ще има и в централноевропейските страни и на Апенинския полуостров. В Унгария, Словакия и Северна Италия валежите ще са по-обилни. Над Франция и Британските острови ще бъде предимно слънчево. Над по-голямата част от Източна Европа ще има повече слънце. У нас петък и събота над западните райони ще превали. Сутрин на места в низините видимостта ще е намалена. В неделя ще остане без валежи в Източна България. В Западна обаче отново се очакват превалявания. Ще бъде и малко по-хладно. Такава е прогнозата за времето. Приятна вечер!